Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате поредният епизод на Рацио Уикли, нашият седмичен подкаст за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес сме тук отново с Никола Кереков, за да си поговорим малко за наука, приятели. Днес предлагам да няма идиотщини, както <рък> един, е, един наш слушател Някак. Е, се обърна да, към нас по отношение на, нашото, на нашото, интро. Еми, това е никого Но пък за на това, това както ти казваш, вероятно целият епизод ще е пълен с такива, така че. Или не. Сега ще видим. Ще видим, да. Да, благодаря ви, приятели, че ни слушате и че ни подкрепяте. Този подкаст е възможен само единствено благодарение на спомоществователи като Нико, кратка препратка към предният ни епизод, където си поговорихме за малко така, стресиращи неща. А, микропластмасата продължава да циркулира в кръвоносната ми система. Вече я усещам. Mm. Това много така за, за всички хипохондрици, които, които ни слушат. Благодарност към Специален, тъка, Николай, специален реклът, поздрав, да. Специално, да. А, Усещаш всяка гранулка. <сък> <сък> как преминава. Тъничко, почти се заклещва, но Да продължава. Животът продължава пет. Да, ами. че сте го забравили. Сега ще ви припомним за какво става въпрос. Ще ами... се връщаме назад никой. Връщаме се, защото миналия път така малко ме фана не подготвен, като почна да ме разпитваш. Mm -hmm. И може би някои от данните не съм ги казал точно, както и тогава казах, че цитирам по памет. Затова mm -hmm. реших все пак да си напиша домашното този път и да проверя за какво става дума. Минали път си говорихме за това, че в бутилките, пластмасовите бутилки, бутилирана вода, много често се откриват микропластмаси. Това всъщност не е много често. И винаги има някакво определено количество. Като големия проблем в момента на тази индустрия е, че това количество не се съблюдава стрикно от регулаторни органи и няма регулаторни нормативи за допустими стоености. Mm -hmm. И всъщност да е скорошно изследване, от направено в а, Великобритания от а, учени там, а доказва, че средно в литър бутилирана вода се съдържат около 240 000 частици пластмаса, като 90% от тях са нанопластмаса, това е още по мънички парченца от микропластмасата, нали това отскоро е въведен този термин, за да покаже, че след, че самата микропластмаса също не е инертна структура, която не може да бъде разлагана допълнително, напротив тя продължава този процес на разпад и се превръща в още по-миниатюрни частички. С оглед на това, някой би казал, ми тя отива към разграждане, нали няма проблеми. Проблема на нанопластмасата, че тя е още по-малка от микропластмасата и това я прави още по-лесна за проникване на места, където не би трябвало да стига. Mm -hmm. а, дори някои учени смятат, че при определени обстоятелства тя може да минава кръвномозъчната бариера. Това според мен няма как да стане, но кой знае, може би след време ще почнем да установяваме парченца пластмаса и точно там, където ни искаме, нали съвсем да има. А иначе няколко вида пластмаса се установява. Най-често полиамид, като това е основната съставка. Забележи на филтрите, които се използват преди бутилиране. Това хм. е голяма ирония. Същност се оказва, че водата от извора най-вероятно няма толкова пластмаса в себе си, но в процеса на филтрация, за да може тази вода да отговаря на а, конкретните изисквания, защото наскоро, между другото, водих а, подобен спор с познат, който твърдеше, че водата преди да я бутилират я варят. Нали, това не е така. Няма нищо подобно, това но е изключително неефективно. Абсолютно, абсолютно енергоемко в, в, в най-излишния смисъл на думата. А, но човекът беше прав, че все пак водата претърпява някаква предварителна, предварително третиране преди да бъде затворена в бутилките. И това е именно такава филтрация, при която идеята е да се устранят най-миниатюрните малки частички, а пък тези финни филтри, ако трябва да сме честни, до голяма степен. Гарантират и пълна стерилност, защото бактерии и вируси остават извън филтъра. А значи ли това, че питейната вода, която пием от чешмата, също, преминавайки през една така обработка, минава през подобни филтри и там също има пластмаса? Или не знаем? Не би трябвало. Не да. би трябвало. Водата от водопровода не минава през чак такава дълбока и тежка филтрация и аз не смятам, че това е проблем. Напротив, mm -hmm. даже си абсолютно окей. Okay. Други пластмаси, които се откриват в бутилките е познатият ни пет или полиетилен тетрафталат, който е самата бутилка е направена от него. Това е основният материал, от който се правят бутилките в днешно време. Също така ПВЦ, което е доста по-отровно, поливинилхлорида, полиметил метакрилат, полистирен и други като някои от тези материали отново се използват в, за изработването на филтрите. Също така, лепила на етикета mm. и така нататък. Всъщност, преди време някой ми беше казал, пък, че бутилките за минерална вода имат срок на годност, колкото е абсурдно да звучи, водата има срок на годност. Причина за това е именно факта, че според според някои хора, причина за това е факта, че лепилата, които се използват за залепването на етикетите, са масно разтворими и те могат, ако седат продължително време, един вид да се пропиват през материала на бутилката и някаква част от тях да влиза вътре. Което... Е, да. Това не съм сигурен, че е доказано напълно. Нали? Това са просто теории. Сега, друго изследване което също бих искал да цитирам, защото е много интересно, който иска може да си го погледне, ще оставим линкове към описанието, а, е проведено в 109 държави, забележи, огромно покритие. И идеята на това изследване е да се види колко микропластмаса поглъщаме или вдишваме. Петко, защото има и други начини, по които да го поемем. А, те разглеждат хранителните навици в различните страни, технологиите за обработка на храна и вода, характеристики на демографията, чистотата на въздуха в населените места и така нататък. Т.е. имат в предвид много фактори. А, съответно, те са разгледали съдържанието на пластмаса в сходни хранителни продукти и, например, в Индонезия, САЩ и Европа се консумира горе-долу еднакво количество сол на човек mm -hmm. за година. Обаче в Индонезия същата тази сол, която хората използват, има 100 пъти повече пластмасови частици. Защо? И причина за това е факта, може би, че Индонезия е на първо място по замърсяване с пластмаса в света в момента М -м. от това, което знаем като изследвания, като средно на човек се падат по 15 грама пластмаса поема на месец, като повечето Вау. идва от морската храна. Тъй като те ядат много морски дарове, особено миди, стриди и такива неща, които те са храни. Те са а, същества, които са филтратори. Те стоят обикновено на дъното или залепени на някакви растения, но тяхната роля като цяло е да филтрират водата. Това е начинът им на хранене. И всъщност много от тези частици просто попадат вътре в тях и си остават в тях. Да, и след всъщ... това биват изяждани. От хората. от хората. Всъщност, имайки предвид, че Юго-Источна Азия, мисля, че беше на първо място по количество пластмас, които се изхвърлят в океаната, има да. бяха идентифицирани, мисля, че 7-8 реки, които носят... Две трети от пластмасата и изсипат в океана, и всичките те бяха в, точно в югоизточна Азия, Вьетнам, Тайланд. Да. Там са най-замърсените реки в света. Така, да. Да, някой даже беше казал, че просто ако да, се сложат някакви филтри на делтите, това ще реши до голяма степен проблема. Веднага ще го видим да. в глобалния: глобалното замърсяване и така глобалното изхвърляне на пластмаса в океаните, веднага ще се види съществена разлика. То това има и доста стартъпи, които са се опитали да го адресират по някакъв начин. Да. Включително с най-елементарното поставяне на някакви филтри на края на реката, малко преди да се влее в океана. Да. Но, Отпо, то това даже, даже интересно, е, че то даже не е, не е, задължително продукт на това, че те консумират повече пластмаса. Всъщност Немалка част преработващата промишленост е концентрирана точно там. Имаш нали, в Виетнам много такива преработващи предприятия. Южен Китай, където и Южно Китайско море, mm -hmm. където се преработва огромна част от пластмаста, която ние всъщност рециклираме, mm -hmm. най-накрая, нали, пак се озовава, именно там. Добре, Индонезия е на първо място. Да, ние споменахме. 15 грама на месец, аз не съм сигурен, че толкова захар поглъщам <laughs> hey, hey, uh, Ние споменахме 15 грама, но трябва да дадем някаква референтна стойност, защото хората не знаят колко mm -hmm. поемат останалите. И, например, ето в САЩ и Европа тези стоености са. Между 1,5 и 2,5 грама на месец. Като в интересна истината, според тяхната статистика на това последно изследване, което цитирах, България е с едни от най-добрите параметри на Балканите. Хм. Къде е най-малко? В Парагвай. Ако някой му се живее далеч от пластмасата и на всяка цена да държи да поема малко пластмаса, Парагвай е вашата дестинация с 0,85 грама на месец. А, сега, вдишани частици е следващото, което мен лично ми е а даже доста по-неприятно, ако трябва да съм честен, мисълта, че дишайки, поемайки си въздух, нали, а, взимам с себе, с него не само а, това, което знам като биолог, нали, не е mm. само въздух и бактерии и разни остатъци от а, различни химични вещества, но ето, че, че поемаме и микропластмаса с вдишването, т.е. тя попада и в белите ни другове. Най-зле в това отношение са Китай и Монголия с 2,8 милиона частици на месец. Монголия. Да, но си да го представяш, че относително днес, днес, на всичко. Очевидно, и... очевидно, по-скоро имат предвид градските райони mm -hmm. на Монголия. Тя е, между другото, доста така. Uh, рядко населена държава, огромна част от територията и има супер ниска гъстота и много малка част от територията. Тя е огромна държава, но всъщност с много малко население. 2 милиона и половина да, живота на територия на Западна Европа. Да, абсолютно по-малко от uh, София по време на някой фестивал. Иначе с сравнение нали? 2,8 милиона частици на месец, в САЩ е около 300 хиляди частици на месец. Държавето, държавите в Средиземноморието е, традиционно имат най-малко пластмасови частици във въздуха. Между 60 и 240 хиляди на месец се поемат там, като България отново е на някъде около средно европейското ниво в това отношение. Почти 10 пъти разлика с Китай между да. другото. Се... 10 пъти е, по-малко да път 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 път. пластмаса вдишваме. Ето, това е лукс. Mm -hmm. Лукс и пари. А, сега, <сък> индустриализацията води до повишена консумация на пластмаса. Това е отдавна известен факт. И бързата индустриализация <сък> много често води до това, че нациите, при които тя протича, развиващите се държави не са подготвени за това, което следва. И всъщност огромното и рязко повдигане на консумацията на пластмаса изисква и съответни мерки за справянето с нея, отделянето и рециклиране, намаляване на отпадъците при производство и така нататък, което много често няма необходимите Институции, структури hmm. държавни, които да следят изградени. И за това в първите няколко десетилетия след тази индустриализация при всяка държава се наблюдава този ефект. А, сега, съответно, достигането на развита економика е обикновенно добър, добро прокси за това, че Количеството на пластмаса постепенно ще започне да спада, защото обикновено точно това се наблюдава. Хората започват да бъдат по-загрижени за своето здраве, да изискват повече от своите държавни представители и съответно да се взимат повече мерки, с което количеството на пластмаса спада. Нещо характерно за всички западни економики и всички развити страни, включително и България. Сега най-голям ефект, според учените от това изследване, би имало да намалим количеството пластмаса достигащо водоемите. Не само океаните. А като според тях, ако на 90% намалим тези пластмаси, които достигат водоемите, ние ще намалим с половината количеството пластмаса в телата ни. Което е супер обнадеждаващо. Имаме рецепта. Да. Сега да. вече въпрос е как ще се имплементира това нещо. Като стане някакъв приоритет това. А то е някъде далеч, далеч в списъка, вероятно. Ами, остава да стискаме палци, че все пак. Властите ще започне да им пука за малко повече за човешкото здраве. Да. И факта, че здравите хора работят повече, произвеждат повече, консумират повече. Ако по някакъв начин все пак трябва да ги. Мотивираме с економически доводи. Да. <сък> за да не експлуатирате по-добре. По Гледате, <сък> да, да сме по-здрави. Да. Добре. А, това, което пак рязко се превърна в приоритет, Никола е една тема, която бяхме, беше позаглъхнала всъщност в нашето общество, отново се завърна. Темата за ваксините. Естествено, това беше така продукт на една неприятна новина. Знаем Коклюш се върна в страната. Серия други заболявания. Не само а, в страната, само да отбележим. Точно. В цяла в Европа. В Европа, да. И в цяла Европа се наблюдава завръщане на някакви други е, гадове, нали, които предимно на хората са не, не популация. А, та, темата за ваксините отново е при нас. А, ние ще се върнем още по-назад. Всъщност ще си поговорим малко за COVID-ваксините, при които какво се е наблюдавало Никола, тук има една интересна новина по отношение на ваксината на AstraZeneca. Аз ако не се лъжа, те не спряха ли да я правят вече тази ваксина? Да, да, да. За сега ще си поговорим mm. именно за това, за да не останат хората с впечатление, че отразяваме тенденциозно нещата и говорим само когато новините са добри. Ето сега. Това а... пога е било вярно. Но аз не съм сигурен. <laughs> да, ние гледаме сме обективни. Сега mm -hmm. а, всички знаят до голяма степен, какво се случи с ваксината на Astrazенека. Вероятно, обаче много хора са забравили. Затова, нека ги подсетим гордо, каква беше хронологията на историята на тази вакцина. А тя беше първата одобрена срещу COVID. Като напомняме, че тогава. Три компании се състезаваха коя ще, коя ще пусне първата вакцина. Беше от критично стратегическо значение коя ще е първата компания, която ще успее Тя и ще пожегне най-много. И с огромен финансов, економически, регулаторен натиск, всъщност, АстраЗенека успя да спечели това състезание и беше първата вакцина, която влезе в обращение точно в критичен момент, в който. Целия свят имаше отчаяна нужда от някакво решение, а, някаква метод за превенция на това опасно заболяване. Това беше Оксфордската вакцина, нали така? Точно да, така. така, Астразенека, съвместно с университета в Оксфорд, разработиха тази вакцина, която по-известна беше като Вакс Зеврия или Вакс Зеврия, не съм сигурен къде точно ударението. А, та малко след пускането обаче в Европа започнаха да се появяват доклади за редки наистина доста редки, едно на 10 000, но необичайно сериозни странични ефекти от тази вакцина, които бяха свързани с образуването на съсиреци, или по-известни сред обществото като тромби, придружени с изчерпване на тромбоцитите, по-известно в медицинската литература като тромбоцитопения. Сега, а, реакцията е живото застрашаваща, защото образуването на тези тромби в различни части от тялото, като например в близост до сърце, бял дроп или мозъка, може съответно да получиш инфаркт, емболия или инсулт. Това са трите неща. Които са, между другото, една от основните а, причини за смърт по целия свят. А, съответно, а, тези ефекти бяха свързани с редица смъртни случаи. 455 случая на, на този а, неприятен страничен ефект бяха регистрирани, от които 81 човека починаха само в Великобритания където вакцината беше приложена в най-голям мащаб. А пък в САЩ 60 случая бяха регистрирани 9 смъртни. Проблемът в последствие се установи и при вакцината на Йенсен и Джонсон и Джонсон, а, които, която е доста сходна и двете вакцини използват аденовирус. В случая на ваксината на AstraZeneca този аденовирус е от шимпанзе, докато при ваксината на Джонсон и Johnson, която беше характерна с това, че се вакцинира само с една доза, ставаше дума за човешкия аденовирус. Съответно, американците, американският регулатор веднага регистрира тези случаи и поде мерки за мигновената мигновеното забраняване на вакцината, още повече наблюдавайки какво се случва в Великобритания, те бяха длъжни да реагират. руската спутник, която така беше особено известна като хубавата, добрата вакцина в нашата държава, е практически същото нещо. А също използват аденовирусен вектор, чиято цел е да пренесе генът за производство на един от компонентите, основният компонент, повърхностен, Върхността на, на COVID-вируса. Това е Спайк протеина или S-протеина. А сега липсват данни, разбира се, за вакцината Спутник. Не знаем колко смъртни случая. Не. Не е голяма изненада, че не се мониторира добре и това, но със сигурност и там е имало някакви ефекти. Сега Астразенека в началото отказваха да потвърдят връзката, твърдейки, че необичайната рядка странична реакция не се причинява от вакцината. Те казаха няма как да е от нещо друго. Е. Но в официални документи от тази година, забележи колко време мина вече, официални документи от тази година компанията вече официално признава, че в много редки случаи ваксината може да причинява така нареченият V.I.I.T. Това е, така се нарича V.I.T.T. Така се нарича съответния синдром. Mm -hmm. Сега допълнителни анализи доказват категорично, че причината е вектора, а не компонентите на COVID вируса. Mm -hmm. Това е нещо, с което доста се спекулираше. Отделно някои твърдяха, че има и други съставки вътре в вакцините, които не се дават на етикета, съответно, нали? Започнаха доста а, да се вихрят. А... Не, ба, серия ютубъри разкриха всъщност. Da, си, с... стана неясно, да. Цялата работа беше ясна веднага. А, обикновено даже седмици по-късно. Нали? Някои хора даже твърдат, че всички вакцинирали трябва да умрат до определена дата. Е, живи сме, нали? Аз съм един типичен Пример за човек, който пък е вакциниран с три различни вакцини. Нищо ми няма. Сега през май компанията доброволно отеглила пазарната авторизация на COVID-вакцината си по света и в Европа. По света беше ясно, тя не беше позволена почти никъде, в Штатите е лимитирано на някакви места, се прилагаше само за хора, които поради някаква причина не могат да приемат вакцините на Pfizer и на Moderna. А, в Европа беше останало последното място, където вакцината все още имаше авторизация, но не се прилагаше. Съответно вече няма да я има. С оттеглянето на пазарната си авторизация тази вакцина изчезва от пазара, като основна причина от AstraZeneca посочиха липса на интерес. Ето mm -hmm. виж колко Сега, новата новина е, че в писмо, което е публикувано на 15 май, съвсем скоро, в The New England Journal of Medicine, международен екип от учени обобщават резултатите от мащабно изследване, което показва, че всъщност той тогава се знаеше, че този рядък страничен ефект се при се наблюдава при хора, които са предразположени към образуване на такива тромби. но конкретно в последствие допълнителните анализи показаха, че тези хора са носители на много рядък генетичен вариант на един от имуноговолиновите си гени. тук няма да навлизам в детайли. Имуноговолиновите гени са едно от най-сложните неща, измислено от природата в смисъл това, което сте учили по биология в училище, че генетичният материал, който имаме като се родим и остава във всички клетки в последствие до края на живота ни, изобщо не е, ва... не е вярно по отношение на иммуноглоболиновите гени, които са единствените, които имат способност да се разбъркват. Като тотализатор, Петко. Много е странно, ние преди сме говорили, темата е доста сложна, няма да навлизам сега в детайли, но конкретно тези хора имат проблем с един от тези гени, които в последствие се джуркат и това ги прави по-предразположени към въпросното нещо, което се нарича, нали вече го споменахме, VITT или вакцинално индуцирана имунно тромбоцитопения и тромбоза а, uh, което обаче учените, последното, това вече гордо го знаехме преди няколко години, но последното, което учени твърдят е, че сходна реакция се наблюдава и към и причиняващи обикновена настинка. Ха. Това е много любопитно, с което абсолютно падат всякакви съмнения, че има друга причина, освен вектора. И сега оказва се, че носителите на този вариант са по-предразположени да развият хронична и не, не просто въпросната тромбоцитопения с тромбоза, която сме наблюдавали, но са по-предразположени към други заболявания, като например лимфоцитна левкопения могат, а, лимфоцитна левкемия могат да развият и това се дължи на факта, че техните б-клетки просто са доста по-предразположени да се автоактивират. Mm -hmm. Могат сами да започнат да се делят без... Много по-малък е а, така, норматива им за активация, която води до тяхното размножаване. Така че тези хора по принцип имат и други проблеми. В се доказва, че става дума за автоимунна реакция, а става дума за този синдром, който се наблюдаваше при тези вакцини, се причинява от антитела срещу тромбоцитния фактор 4. Той се нарича накратко PF4, като той е важен участник в каскадата на кръвосъсирването. И всъщност учените са установили, че най-вече антитела, продукт на опасния генетичен вариант, са били тези, които причиняват въпросния синдром, което нали, обяснява защо и той е толкова рядък. Анализ на пет пациента, при които се е развила тази странична реакция, след вакцинация, показа, че всичките са носители на този ген. Всички. Абсолютно всички, да. което нали, ясно показва, че не просто е предразположение, то е причина за тази реакция. Сега наскоро учени, обаче, както разбрахме, доказаха, че обикновения деновирус индуцира появата на много подобни антитела, което означава, че при тези хора прекарването на някои видове настинка. Нали, говорили сме и преди, настинката, това, което наричаме настинка, се причинява от 200 различни причинители, от които повечето вирусни, един от които са деновирусите също. А, та, а, това, това показва до, до, до голяма степен, че в случая става дума за много сходен, много сходен механизъм. А, сега, а, конкретно, откритието как ще се отрази, Ами ще се отрази значително на всички медицински процедури, които използват, антивирус, а, които използват аденовирусни вектори. И това не са само вакцини. А, в редките случаи пък на осложнения с образуване на тромби при аденовирусни инфекции, иначе казано на стинки, също. Ще ни, тази информация ще ни даде възможност ние да знаем предварително защо се развива това и как да тестваме, когато започнем да видим първите симптоми на нещо подобно. А, съответно, може би а, ще можем да направим и бърз генетичен тест, който да идентифицира хора, които са носители на рисковия вариант, съответно са по-предразположени да развият такива странични ефекти, както при а, терапия. А, така и при използване, например, тук в случая си говорихме за вакцини, но аденовирусни вектори се използват и при генна терапия за така наречените трансфекции, при които да се компенсират някакви редки генетични разстройства, като се вкара нормалния ген на някакъв продукт, който ни липсва и причинява петко на здраве. Благодаря. На здравна тема сме в момента много подходящо се искиха. А, иначе, вероятно, тези ефекти се дължат на определена структура в състава на тези вируси, на аденовирусите. Ма ние не знаем каква е. Все още не знаем. Трябва да се направят допълнително изследване. Но когато разберем, ще можем да правим съответно да, да създаваме инженерни аденовируси, тъй като аденовирусите са ни важни. Те могат много лесно и бързо и безболезнено да транспортират генетична информация в клетката, нещо, което за нас е важно за терапевтични Те си. Абсолютен работен както... кон, да? е кон, много добре изучени от край време, много малко странични ефекти по принцип. Така че ще можем да правим инженерния деновируси, в които този ефект да не се наблюдава. Само да разберем каква е причината. За сега не знаем. Но подобно на самолетните катастрофи, Петко, всяка катастрофа е трагедия сама по себе си, но тя е важен урок, защото научава цялата индустрия за това какви слабости и проблеми има, които могат своевременно да бъдат отстранени във всички последващи самолети от тук наседне. По същия начин са и технологиите в медицината. Да. Не е драма, това имам предвид, по-скоро е важен урок за всички ни. Постепенно ми се струва, че пълзим към ситуация, в която всеки ще разполага с е, така, доста подробна генетична картина, е, на базата на която ще се преценява нали, какъв тип терапия ще работи и каква не. А макар и всъщност. Ожаквам... Към персонализираната медицина. Да. Макар, че това предполагам, че стане изключително, изключително бавно, тъй като ще има един доб добре, в смисъл, ясно обясним. Отпор на нещо, на нещо такова. Не знам как трябва да се криптира тази информация, за да бъде запазена, но да. Да, да, за това се говори от край време, че може би криптотехнологиите, които сме свързваме с биткойна, в някакъв момент ще бъдат използвани за защита на личните ни медицински и генетични данни под някаква да, форма. Да. да, тъй като наистина в един момент ще стане малко, абе ти, пискаш ли да живееш и да се възползваш от всички възможни терапии? или, или Да, не? въпросът ще е на или-или. Да. смисъл колко всъщност ценно е, къде се намира в приоритетите ни защитата на личните данни? Със сигурност под инстинкта за самосъхранение така ще стане. Добре, продължаваме на темата с ваксините, Никола. нова вакцина ли е това, за която ще говорим? Или да. е нещо съществуващо? Изцяло нова. Изцяло нова. Нали, до тук си говорихме за ваксини, за нови технологии във ваксините, за това, че това крие известни рискове и че тестването на нова вакцина в такъв гигантски мащаб в крайна сметка даде възможност на учените да открият и такива много редки а, странични ефекти, които в следващите версии на тези вакцини или съответно на терапите базирани на тях, могат да бъдат отстранени. Сега, нова вакцина, в случай обаче не каква да е вакцина, не срещу вирус или бактериално заболяване, а срещу меланома. Петко. А, сега, малко за меланомата, е, да? 325 000 нови случаи по света има на този опасен кожен рак като поне 57 000 смъртни случая отново се наблюдават на година, той е изключително гаден рак Меланомата. От ако трябва ти сложат едно меню с типове рак, петко, не избирай Меланома. Ако трябва да избираш, нали, <laughs> никога не избирай Меланома. Той е много агресивен, много често води до метастази с доста висока смъртност, не най-често срещаният. Рак на кожата, но е 100% най-смъртоносния, че около 1 или няколко процента от всички раци на кожата се причиняват от меланома, но пък смъртността беше огромен процент. От основната част от смъртността на раковете на кожата се дължи именно на този рак. Сега много клинично изпитване на компанията Модерна съвместно с Мерк. А. Дава много обещаващи резултати, че може би ще имаме някакво по-добро решение по отношение на а, лечението на това заболяване. А, имаме и в момента такива решения, но никой от тях не е достатъчно ефективно, особено при по-напредналите форми на меланома. Сега, това което тестват двете фармацевтични компании е терапевтична вакцина. Тук трябва да направим разликата. Повечето вакцини, които познаваме. Които, които, като кажеш вакцина, обикновено основната цел на вакцината е превенция, тя Преди се да е поставя да. тя се поставя на здрави индивиди с цел да се създаде а, някакъв имунитет, който да предпази хората от нуждата да прекарат това заболяване, за да се изградят имунитета. Тоест, един шорткът, ако можем така да го наречем. А, но, могат ваксините да се използват и за лечение. Тоест има и терапевтични ваксини, при които до някаква степен правим същото. Пак обучаваме имунната система да реагира на определен антиген, обаче това го правим в ситуация, в която вече обучените клетки могат да реагират на заболяване, което в момента човека кара. Сега това дава големи надежди на тази технология, най-вече при борбата с онкологични заболявания. Сега, конкретно тази вакцина, която е разработена специално за меланома, е тествана върху 157 човека с напреднала форма на меланома, такава, която, при която има много висок риск от метастази. Сега, първо при, на тези хора се е извършила резекция на тумора. Това е стандартна процедура, т.е. отстраняване. На тази част от кожата, която е засегната от тумора. След което хората се разделят на две групи. Едната получава вакцината и Кейтруда. Това е а, чекпоинт инхибитор. едно от най-добрите известни лечения в момента за меланома. Mm -hmm. а, а пък другата група контролната получава само кейтру да бейт вакцина. Нали, логично, трябва да ги сравним. Като тестваш в, в фармацевтичната индустрия, като се правят клинични изпитвания. Стандартен протокол. Стандартният протокол и моралните задължения на лекарите изискват контролната група да са хора, които получават най-добрата възможна към момента терапия. Ние трябва да постигнем нещо повече от най-добрата терапия, за да докажем, че новият терапевтичен продукт има съответния потенциал. Сега тяхната ваксина, да кажем някои думи за нея, тя използва информационната РНК технология от COVID-ваксините, които споменахме в предишната новина. Съответно, те, имат, а, синте... те изработват а, синтетични информационни хренки, които кодират, забележи, до 34 неоантигена. Неоантиген се наричат антигени, които туморните клетки започват да произвеждат с течение на тяхната мутация. Mm -hmm. Туморните клетки обикновено се формират, когато нормални клетки а, получат повече мутации. И обикновено една мутация не е достатъчна. А, Онкологичните заболявания са прогресивни заболявания, а, това което ние наричаме рак е вече финалната им, финалния им стадий, който най-вероятно е продукт на мутации, които са протичали в продължение на десетилетия, докато се стигне до това, което е наистина опасното mm -hmm. заболяване рак. Сега, състечение на меланомата е много... Е меланомът... Меланомата. Да, е. Нека е мъжки род, то рак. Точно така, мъжки род е, разбира се, защото е лош, гаден и проклет. А тъм, меланомът е много известен с това, че а, много бързо мутира и много и образува огромен букет от такива неоантигени. Не всички туморни, не всички онкологични заболявания и не всички типове рак са така, но конкретно меланома е много характерен в това отношение. А съответно, учените предварително са установили с помощта на ДНК-анализ на туморите на всеки отделен пациент, какви неоантигени образува неговия тумор. И са изработили персонализирани вакцини за всеки отделен човек. Разбира се, а, това не означава, че вакцините на всичките хора са били абсолютно 100% различни. А, имало е някакъв модел при вероятно при някои от хората а, са се срещали по-често определени типове, така че техните ваксини са били изходни, но като цяло това е пример за персонализирана терапия. Съответно, Клетките на място на вакцинацията започват да произвеждат, нали, клетките, които са получили въпросните РНК след вакцинацията, започват да произвеждат тези антигени и веднага имунните клетки започват да засичат тези нови антигени, които са им абсолютно непознати, и в контекста на вакцинацията, а, имунната система веднага ги разпознава, задейства се и започва да реализира специфичен имунен отговор, т.е. създава се имунитет срещу тях. А, по начина, ако не можем да направим аналогия, начина по който се учат кучета да търсят наркотици и мини, нали, постепенно научаваме имунната система да прави това. Сега отиваме на резултатите, без да обясняваме повече механизми. Това ги вълнува хората. Защо е толкова обещаваща тази вакцина? Три години по-късно, Петко, имаме 50% намаляване на смъртните случаи и 62% намаляване на частотата на метастазите. Спрямо. Групата, която е третирана с най-добрия медикамент, който имаме. Не спрямо нетретирани. <си> Това е огромен. Огромно постижение в онкологията. Такива резултати се наблюдават много, много рядко. Обикновено достатъчно за одобряване на нов медикамент са намаления на тези показатели с проценти <си> 10, най-много 15. А в случая имаме изключително обещаващ резултат за ситуация при пациенти, които по принцип биха били голяма част от тях нелечими. Така че това е Страхотно. изключително обещаващо. Не е изненада съответно, че и агенциите искат ускорено одобрение на тази вакцина, така че тя да бъде налична за пациентите още от до година. Ще видим дали това ще се случи, но доста, доста обещаващ резултат според мен. Рядко имаме възможност да цитираме подобни, а, подобни резултати. И се надяваме наистина, пък а, след, ако одобрението наистина се осъществи, а, след одобрението тези обещаващи резултати да се потвърдят и при прилагане на повече хора, населението. Сигурен съм, че а, всички. Всички хора или близки на хора, които са с подобни проблеми, с диагностициран меланом, с нетърпение и тръпка очакват това обещание на медицината към тях, дадено преди толкова години. Да, да. <към> Еми, не, то това си е още едно оръжие в арсенала срещу всякакви болести. Аз в момента не имам нищо. За щастие, чукам на дърво, но всеки път се радвам, че добавяме по още едно нещо. Дето, нали, ако пък да. стане. Не, със сигурност не е панацея. Не казваме а, в момента, че това ще излекува всички болни, да. ще разреши техните проблеми. Не е сигурно, че и тези пациенти, които са получили тази вакцина, ще останат дълго време а, без рецидиви. На заболяването, но сигурно се е важна стъпка в правилната посока. С да. Добре. Ами, последна, Никола, медицинска новина. Uh -huh. Аз винаги съм гледал на разни превентивни. Как се нарича? Това не е терапия, точно. Превенция. Ами... Да, превенция. Тип... Профилактика. Профилактика и превенция. Да. Има, има серия такъв тип а, неща, които ми се струват малко странни. Едно от тези със сигурност е така наречената ирисова диагностика. А, сега аз не искам да отварям темата за ирисовата диагностика, но факта, е, че ти по очите можеш да разбереш какво ти има, а, или там по цвета на петичките, не знам. А, винаги ме е смущавало, но, но едновременно с това го казвам с а, а, така ясното съображение, че. Не знам абсолютно нищо за елисовата диагностика, просто интуитивно ми се струва изключително нелогично. Абсолютен, типичен пример за псевдонука и фалшива медицина. От сега го казвам и го заявявам категорично. откровенно категорично. и категорично. Има ако, да има... ако имах обувка в ръката си, ще ях да почнем и да, да броскам по масата. По масата да. Да. Ако всички трябва да емулираме Хрущов. <laughs> а... Но няма ли сега пък да си противоречиш със следващата новина? Никола или? Е ами. Не очаквах, че ще се стигне до там, но малко м да. Малко. Много малко, нали, той те buried me, нали, mm -hmm. има, има надежда в цялото нещо. <сък> значи всички сме чували израза, че очите са прозорецът към света. <сък> Вътрешният Через свят на всеки човек Но в медицината пък окото може да е и прозорец към нервната система, тъй като а, окото като тъкан е най близкато ни прокси до това какво се случва в мозъка. А, просто защото то е свързано с едни директни такива магистрали, директно с мозъка ни, докато другите органи не са. В mm смисъл, -hmm. има бариера между останалите ни тъкани и мозъка, така наречената кръвно-мозъчна бариера, докато очите са най-близки поради тази причина: пазе, нали хората казват, пази го като очите си. А, това не е само защото очите са ни важни като сетивен орган, ами и защото травми в очите могат да причинят смърт или дори мозъчни инфекции. Uh, говорили сме преди за разния меби в очите и така нататък. Uh -huh. uh, оставаме го това на страна защото не е това темата. Сега, uh -huh. uh, немалко специалисти са се насочили към окото за ранна диагностика на различни неврологични заболявания и разстройства, като например Алцхаймер, множествена склероза, шизофрения и други. Сега това оформя една нова област, която не е псевдонаука uh -huh. и тя се нарича околомика. Редко. Околомика. Околомика, да. Като а, съответно днес ще ви цитирам много интересно изследване на учени от университета в Колледж, ун, университет Лондон и очната болница Мурфилдс в Великобритания, а, които са разработили нов метод, при който да използват Ретиналната диагностика не рисовата. Mm -hmm. Ретинална диагностика за рано предсказване на болестта на, на, на Паркинсон при предразположени хора. А, какво представлява този метод? Той е триизмерен тест на окото. А, но този триизмерен тест всъщност е доста, как да го кажа редовно се извършва, това не е някаква супер нестандартна процедура, mm -hmm. а, просто техният метод е малко по-задълбочен по от стандартното това, което се прави, но този триизмерен метод, при който окото се сканира и се изследва цел, целостта и формата на ретината, това са слоя нервни клетки в дъното на окото ни, а този, този тест принц, се използва редовно в автомагичната практика, но според тях той може да предскаже Паркинсон да се забележи до 7 години преди появата на първите симптоми. Oh, wow. Сега а, учените са забелязали а, различни аномалии в ретините на починали пациенти с Паркинсон. Не е било много ясно дали могат да засекат подобни промени преживе обаче. И за това те какво са направили? А, разбира се, започнали са по-задълбочено изследване, за да видят какво ще се покаже. Резултатите им сочат, че може. Оказва се, че анализът на ретината може да ни даде тази важна информация. Защо окото може да се използва за начин на проследяване на това, как възниква и се развива заболяването вътре в мозъка ни? За целта, учените обаче. Са използвали изкуствен интелект, тъй като сегашните ни методи за наблюдение и диагностика не са достатъчно чувствителни да покажат тези малки симптоми на факта, че подобно неврологично заболяване на път да се развие в бъдеще. Какво? не можем да ги видим? Това не как? можем да ги видим, затова учените са използвали алгоритъм, изкуствен интелект, който, сравни, който е сравнил ретините на забележи 154 830 пациента над 40 години, при които знаем, че 700 от тях последствие са развили Паркинсон. Тоест ние имаме извадка с помощта на която ние можем да натренираме този алгоритъм. Да, знаем, иска кои шанс... са, хора да го гледат и сортират. Да, това няма да, как да но извадката е огромна, но хубавото е, че знаем кои са тези 700 от тях, които са развили и съответно можем да научим алгоритъма. И всъщност учените са установили значителни разлики в начина по който изглеждат ретините на пациентите, които са болни от Паркинсон което е много интересно на места, има се наблюдавали изтъняване в своя ганглийни клетки. Това са тип клетки, които предават визуалната информация от а, фоторецепторите на мозъка, като използват за целта а, невромедиатора допамин. Mm -hmm. Както знаеш, Паркинсон е заболяване, което се характеризира с намаляване на допаминергичните неврони в мозъка. Това са невроните, които предават с допамин. Следователно, ние можем до голяма степен да използваме тези клетки като прокси mm -hmm. на това, какво се случва в мозъка. Сега, учените са използвали вече натренираният алгоритъм, за... който можел да разпознава тези особености, за да извършват допълнителен анализ на резултати от рационални тестове при други 70 000 човека, при които обаче не знаем кой ще развие да. Паркинсон. И а, разбира се, те са взели за да получат достъп до толкова огромно количество пациенти, те са използвали гигантски бази данни, което показва само колко необходими са тези бази данни с електронифицирана информация и в България. А, та, Последствие а, нали, те са проследили и тези хора, и 53 пациента от тези хора са диагностицирани в последствие с Паркинсон и се установява при тези 53 човека същото изтъняване. А алгоритъма е успял да идентифицира тези хора. Много по-рано, много преди да настъпи тази диагноза. Поне 7 години преди това, което е. Супер добре, защото показва, че. А, нали ние това го знаем от отдавна, че клиничната картина, т.е. появата на симптомите е много по-късно, наблюдава се много по-късно, отколкото началото на заболяването в мозъка. Да. А по този начин ние можем. А, може би ще имаме възможност да започнем терапии, с които да забавим поне процеса на прогресия на заболяването, до толкова, че хората практически в живота си два да не има чак толкова голям проблем. А, ще, видим как ще, ще видим как ще се получи това. А, нали, преди имало подобни доклади за факта, че промени в структурата на Ретината се свързват с заболяването на Паркинсон, и могат да се използват за, неговата, за неговото предсказване, но това е първото изследване, което използва толкова огромни количество пациенти и дава толкова убедителни резултати. А, съответно, както знаеш, има огромен проблем при диагностиката и лечението на Паркинсон. А, основно свързан с това, че симптомите се появяват по-късно, когато патологията вече е навлязла в много напреднал стадий в мозъка и много често е почти налечима. А, средно, докато някой получи диагноза, вече е загубил между 60 и 80% от допаминергичните си неврони в участка да. uh, участъка от мозъка си субстанция нигра. Така че тези, uh, това изследване е много обещаващо за всички, за всички пациенти, настоящи и бъдещи. Супер! Ей, айто да резки! Ами да видим, да видим. Да не само е, нали, така много набързо в огромни кохорти хора диагностицират някакви, някакви неща и решават да вземе решение. Абсолютно. Друго. Абсолютно. Смисъл. А, изкуственият интелект, а, нали, отвъд способността но и рисковете, които крие, а, нали, особено доста по-апокалиптично настроените хора, нали, които твърдят, че това е началото на края на човешката цивилизация, преди всичко е важен инструмент. Важен инструмент с огромен, все още недобре. А, Разбран потенциал. Недобре използван Използвам, потенциал, разбира се и недобре разбран, а, така че те първа, той вече се наблюдава истинска експлозия на използване mm. на AI в всякакви приложения и така нататък, но едно от наистина обещаващите неща е, че изкуственият интелект може значително да подобри здравеопазването и то точно по посока на нещото, което всички здравни системи всячески бягат от него и това е превенция, да. превенция и профилактика, нещо, което знаем чудесно, всички от край време се твърди, нали, че и даже има и специален, специален ам, измерителен параметр, който показва всеки долар инвестиран в превенция, колко долари в последствие към 3, към 5 спестява. беше, да. И разбира се, всяка, всяка интервенция има различна стойност на този параметър, но но със сигурност такива тежки заболявания, които ни лишават от всякакъв тип работоспособност като а, тези неврологични заболявания като Паркинсон, като Алцхаймер, със сигурност ако можем да ги да извършим ефективна превенция на тях, това ще е с огромен импакт върху цялото ни общество, особено предвид факта, че на

населението застарява, съответно да, тези заболявания да стават все по-чести. По като говорим за инструменти и за импакт, приятели, ако ние сме вашият инструмент за един малък импакт или въздействие върху нашето общество, вярваме, че ние сме позитивна сила. А, в, а, с, а, правейки това, а, това, което правим, ако искате, а, ние да сме вашият инструмент за комуникация на науката в България, а, за образование и щеяка забавление, което се случва под време на време, но не е. не искате да сте инструмента на. Да, да, вау, вау, Нико, да. Имаше един човек с каскет, който, <laughs> който го използва този израз, да. А, това ми беше мисълта. Да, може да ли подкрепите в сайта patreon.com наклонна черта Рацио БГ. да идвате на нашите събития, да разказвате за нас, да лайкнете това видео, да се събскрайбнете към нашия канал а, и към нашия подкаст, там където слушате подкасти. А, благодарности на Жоро Батилов за а, всичко, което прави по време на нашето предаване и разбира се на да Явор е Пачовски, който ще се погрижи за звука, киханиците ми и а, подсмърченията ми. Представяш да не, хората, които го слушат, така не се е погрижил. Чухме всичко. А, а, така че, yes. да, Пачовски. Но това би, означало, че са следили до края на подкаста, така че пак и малък триумф. А, така че, да, слушайте група Балканджи, топ пичове са, Пачовски, ето малък плък и за теб, приятелю. Благодарности, разбира се, и не на последно място на теб, разкошни човече. Никола Кереков, дами и господа, аплодисменти. Ами, това е. Благодаря ви и до следващия път. Чао!